Не мисля, че до сега съм засягал толкова важна тема, колкото предишното видео за водата. Много от вас се оказа, че всъщност и вие имате толкова изтънчен вкус като мен. Но именно с това получихме и коментари от сорта на водата има вкус на вода, водата е просто вода. Защо тогава има различни марки вода? Според статистиките ми в YouTube, 42% от вас не са се абонирали. Ще ви оставя 5 секунди, които да го направите. Окей, готови сме? Нека продължим с видеото. Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички, добре дошли на Петец с Зарко. Днес ще направим именно втора част на така желаното видео. Този път Йоана е събирала именно всички коментари от предишното видео, в което вие сте оставили вашите предложения, кои води аз, дегустатора, да им дам ревю. Та, нека да започваме. Ако да искаш да започнем. Ти сериозен ли беше това въпрос? Благодаря. Давно не сме го правили това видео. Пак тази чаша. Преди да продължим с видеото, искам да ви споделя за днешния спонсор, а именно Криптомат. Криптомат е онлайн платформа за закупуване или продаване на криптовалути. В платформата имате над 250 криптовалути, които постоянно се апдейтват, т.е. постоянно има нови. За тези от вас, които за първи път ще търгуват или ще инвестират, препоръчвам ви просто да си направите един безплатен профил от долу линка в описанието. По този начин ще имате възможност след време да получите 20 евро напълно безплатно от биткоин. А тези от вас, които вече са се направили профил, сигурно помните опцията, че когато инвестирате 100 евро, веднага получавате 20 евро в биткоин безплатно. Вече не е така, искам да го знаете, защото прекалено много хора се включиха от целия свят, говоря, не само от България. И доста измами се случиха и всъщност по този начин Криптомат, както и аз, постоянно исках да окуража всички хора, които искат да инвестират, а не просто да влязат и да си вземат парите. Затова решихме с Криптомат да го променим и сега единствено само трябва да направите отново да закупите криптовалути за 100 евро, но трябва да ги държите в период от 30 дена. По този начин искаме да окуражим хората да инвестират, а не постоянно да купуват и продават. Когато минат 30 дена, автоматично ще получите 20 евро напълно безплатно в биткоин. И ето ви един имейл, който получих днес, както някой човек си е направил профила, инвестирал е 100 евро в някоя криптовалута, аз печеля 20 евро и човека също е получил 20 евро. И да, просто исках да го знаете, че има малка промяна, но отново ще спечелите безплатно пари, които отново искам просто да наблегна тези пари. Искаме да окуражим хората да инвестират. По този начин не си мислете, че Криптомат прави пари, напротив, Криптомат прави пари, когато правите транзакции. Тоест, когато вие купувате и продавате, така печели Криптомат. Но едновременно Криптомат иска да ви окуражи да инвестирате в дългосрочен план, защото когато купувате и продавате, често или всеки ден, хората доста често губят пари, а не печелят пари. А когато купувате и в дългосрочен план инвестирате, е било то за 1 месец, 6 месеца, година и така нататък, доказано е, че това е най-сейф варианта за инвестиране, ако искате всъщност да спечелите от вашите инвестиции. Но да, исках просто да го знаете, отдолу линка в описанието, направете си профил, напълно безплатно, не тествайте Криптомат за тези от вас, които вече са инвестирали. Благодаря ви за подкрепата. И за тези от вас, които тепърва ще инвестират 100 евро в каквото и да било, ще имате възможност да спечелите след 30 ден 20 евро напълно безплатно. А сега обратно към видеото. На какво ти мириш? На малко химично ми мириш. Нещо като минерално, химическо, нещо такова ми мириш. Тази вода е хубава. Няма никакъв aftertaste, освен като направиш. Ма този път е много гадно, защото аз трябва буквално да гадая. Нали не е от предишните? Това не е ли просто вода? Горна баня? Ама той горна баня е просто вода. Не, има една друга марка вода просто. И аз мислих, че ние си взела. Горна баня не мисля, че съм пил. Харесвам.
знаете ли, много ми е интересно как вие буквално гледате видео, което аз давам ревю на вода, където е много специфичен вкуса. Видео, в което вие не можете да пробвате водата. И видео, в което вие дори не можете да помиришете водата. Много малко. Явно е скъпо. О! Какво? Тук не мириш хубаво. А горчи, бе! Не, има вкус на метал това нещо. Добре, какви са ми вариантите? Няма ли да е по-добре, ако ти ми кажеш кои бутилки си взела? Добре. Да, кажи ми всички имена. И аз трябва да гадая според името и според тия, които съм пил. Баничан. Добре. Моля? Сан Бенедето. Какво дете? Горна баня. Това са ти трите опции. За сега? Да. Това е Сан детето. За първи път знам за сам детето или сам детето. Това е. Какво е това, бе, човек? Вода в кенче, не си ли виждам? Вода в кенче. Кой ще иска вода в кенче? Аква минерале, натурале, натурал, минерал ватър стил. Number one, деле акве минерали in Italia. Значи... Италианци, моля да стойте, просто правете си пастата, пицата, ламбургинитата. Обаче това не го правете. Добре, това ще е някаква нова ефтина вода. Честно. Защо? И че те пада догоре? Това мирише на мивка. Има много лек вкус. Ти бутилка сложи на масата? Да. Не е горна баня. Това е чиста вода. Отварям очи. Гречка. Какво е това? Баничан. Това за баничките ли? Не сещаш ли масната във вода? А това е вода от Lidl. Ти на колко места си ходил? Няколко. Оле. Това път е много по-странно, човек. Защото така вие сте дали предположението. Е, ако искат хората, обаче аз тия, примерно това баничарево, аз не съм го пил това нещо. Най-ефтина мирише, нали? Усетих метал. Спокойно. Задавах се. Никва идея. Да, сълзиха ми се очите. Ако не кажеш сега, каква е тази бутилка, майко. Че, пак да се отдаля. Велинград ли? За малко можеш това да е последното ми видео. Познах! Още не. Още не е и тук, разбираш ли. Измили ме тази чаша? Да. Преди да ми дадеш всичките води ли? Да. Окей. Това ми реши на... на нещо мръсно. Примерно. Пак ли бачко, бе? Имам чувството, че все едно е от това, чешмата. Коя вода остана? Вода. Вода. Само това ли остана? Да. Не, сам детето. Мале е ми вода. Ел чувство, че от шмат са нещо. Е, не си сложил бутилката. Като познах! Искам да ти кажа, че като ти налях, беше бяла. Снимах я на камерата. Баш... Бяла? Да, баш, то вече е окей водата. Но в началото беше бяло, чисто бяла вода. Е, като за 40 стотинки на кубик е добре. Колко всъщност е тая вода? 40 стотинки на кубик. Лъжиш. Не мога да ти кажа сега. Трябва да проверя. То тъй хората ще са видяли вече. Да. Вау. Добре, погледнато реално.
Какво правим в момента? Нищо. Да, ти ме слагаш от вода, нали? Не. Е, то останало само една. Има още няколко. А, окей. Тя на вода съм я пил. Да, това са баничките. Това ти е краня. Абсолютно. Е, да! Това е комбинация. Бе, как искаш да познаваш две води в едно? Нали си професионален дегустатор? Този път водите са... Сам дете. Което е на последно място. Да, която е на предпоследно място. После беше баничките. Да. Баничките беше много хубава. Тоест, вода е на първо място. Да. Много ясно. Така, нека обясня една малка подробност. Днешното видео не знам дали забелязвате, но видеото се казва коя е по-вкусната вода. А предишното видео се казваше коя е най-вкусната вода, според моите любими води. Да! Ако ви е интересна тази поредица и искате още една част, моля, напишете ми води, които аз не съм чувал, или води, които смятате, че ще бъдат интересни за видеото, за да може да направим именно коя всъщност е най-вкусната вода. Използваме всички води, които сме използвали през видеата и ще кажем коя всъщност е най-вкусната вода. Имаме ли сделка? Добре. И ако сте стигнали до тази част от видеото, благодаря ви. Сега е време да обявя всъщност кои са хората, които печелят по 35 евро. Ще избера 10 човека, които... Всъщност няма ги избера, аз ми ще ги избере Google. Тези от вас, които не знаят, преди няколко дена обявих в едно видео, че 10 човека ще има шанс да печелят 35 евро. Напълно безплатно, единствено само трябва да ми правите скриншот на вашия профил, или ако вече сте инвестирали, да ми правите скриншот в какво сте инвестирали, по този начин вие ще имате по-голям шанс. Буквално направих папка с номера от 1 до 41, защото 41 човека се включиха в този giveaway. Във всяка една папка, да кажем папка номер 5. Папка номер 5 е Гергана. Гергана има скриншот тук, който е към профила, и отделно скриншот от Криптомат. Сега отиваме в Google и пишем от минимална стоеност до максимална стоеност 41 и по този начин ще изберем всъщност хората. Примерно, генерираме номер 15, вадим номер 15, 38, 27, 2, 29, 8, 31, 1, 36, пак 1, не може два пъти да спечелим, 14. Това бяха хората, които спечелиха. Сега седих, като казах номер 1, сетих се, че номер 1 мисля, че беше едно момче, което нямаше дори 18 години, но е направил профил чрез майка си. И искам да кажа, че това няма никакъв проблем, стига да сте разговаряли с родителите ви. Напротив, браво, че се интересувате от инвестиране на толкова ранна възраст. Така че радвам се, че това момче всъщност спечели. Изключително благодарност на всеки един от вас, който се включи. Аз искам да кажа нещо за този giveaway. Този giveaway беше изключително сложен за мен, защото трябваше да минавам през куп съобщения и да славам скриншоти и така нататък. В следващите giveaway, малка тайна за всички вас, които са останали до края на видеото, ще ги направим чрез коментиране в YouTube. Само дано адресите ви, примерно на вашия USDT wallet, дано да не се сложи в спама, но ще го измислим. Изключително благодаря сте номер 1, че изгледахте видеото, благодаря на всички от вас, които се включиха, благодаря на тези от вас, които дори само са си изтегляли Криптомат, по този начин помагате на спонсора, спонсора помага на мен и всеки остава доволен. Изключително благодаря сте и до следващия петък. Peace.